искам дали Ергена ще ме хареса изобщо. Оле, ма това той ли бе? Здравейте на всички, аз съм Милен. Добре да вляза. Оле, ма много си убав бе! Ти ни си руки! Здрасти, приятел ми, Милен съм аз. Здрасти, къде е така? Жужи съм аз, Жужи! Оле, много е хубав, получавам въртовъртеж в главата, не знам какво ми става. Държи портофейла. Не ме разбра. Какво търсиш в него самия? Еми, в него търся пари, кредити, карти и такива неща. Оле, не мога да те гледам чак. Защо? Свикнала съм на по-грозновати. Така ли? Ще приемеш ли тази роза от мен? Оле, ма как няма да я приема, бе? Оле, чилбо мириши. Оле, на осмото ми бесам от кеф. Ети, чезвана на майка. Усещам, че нещата между мен и Жужи ще се получат. Ми аз отпред изтискане, па забравих да го питам каква колата е раде. Може да се питам. Нали? Направо мрях от глад да го чакам тоя. Скоро имате ли бе? Не така си мисля. Какво се случва тук? Я да видя какво се случва тук, бе. Мале, за внимание. Къде си мислите, че се намирате, бе? На полето ли? Не съм звероохотител, тук да идвам да ви охотявам и да ви събирате. Внимавайте в картинката. Дечица, при кого имате ли час, бе? При Николаева. Аз ще я оправя Николаева. Къде е? Имаме свободен. Нямате свободен час. Какъв свободен час? В нашето учебно заведение свободни часове няма. Сега отивам да... Георги, момченце! Утре имаш при мен час. Ще те изпитам на дъската на всичко. Отивам в дирекцията да види някой да ви замести. Тук няма своеволие в това учебно заведение. Аз съм дежурна на този етаж и чуя ли гък-мък? Става лоша. Айде сядайте и четете по нещо. Той е голям комит. Георги! Своеволие. Видите ли, бе, я да върде я видя. Оле, Динке, какво правиш, бе? Нищо, маванче, чакам си пратката. Каква пратка, ма? Откъде? От Флип Бегема. Мъжа ми поръчал подарък от там телефонче. Да, че имат до 40% по-ниски цени от тези на чисто новите. Тъй ли? Да, ама да там се чуя ново. Ама на долавера за по-малко пари. Добре, и тази как ми се фука само. А твоя мъж няма ли да ти имате опция с 0% лихва на изплащане, тъкмо като за вас. Той вече ми поръча даже 2. Айде, чао, че и аз чакам пратката. Чао. Иване, ставай да ми поръчваш 2 телефона от Флипеге. Моментално. Защо два? Дай. Хайде, ученици, записвайте заглавие. Ивана, защо закъсняваш, бе? Колко е часът? Аз казах ли след мен ученици да не влизат? Казах ли? Ама няма, бе. Хайде на дъската да те изпитам набързо. Айде! Това да е за урок на всички. След мен да не влизате. Ако сте влязли след мен, аз съм ви изпитала. Айде сега да те изпитам. Димитре, една точка не ти стига за тройка, моето момче. Ама няма как да ти дам оцен. Просто няма как да стане. Това да ти е за стимул, следващия път да си научиш по-добър, да ти изкараш по-добра оценка. Сядай си. Любомира, миличка, гледай. Ей, една точка не ти стигна за 6. Ама аз съм ти дала около, защото знам, че ти всеки път учиш, всеки път се стараеш. Да, за разлика от други хора. Say you want to see the gold link. It's right here. With the filter off, it's right here. Click it. You do not have to go live. Just click it. It helps me out. And if you guys have a link in your little thing, let me know. Tag me in the video. I'll go look and see it.
Заповядайте! Днес, ойде! Майко Господи! Някой да ми помогне! Така, днеска ще учим нова песен. Готови ли сте? Да. По моя команда. 3 и... На кашлица, щом дойде ред, на помощ идва Мария Мед. С прополис, бяла ръжа и със мед, избирам теб, Мария Мед. Браво, бе, ученици, много добре се представихте днеска. Много ми хареса. Пише на всички по 1 тройка. Айде пак отново всички. Оле, Снеже, как има душа? Такова момиче, такова Марта, да ти жива, румена, засмяна, изпрана. Так му ваша идвам, да? Виж какво съм ти взимала. Мартиница, да си вържиш, да си откичиш това, да направиш хубаво, да ти вари на берекет. Я гледай каква голяма 5 лева дадох за нея. Ти, Мартиничка, взела ли си за у дома? Още не си купувала. Ами, щом не си купувала още? Айде, аз ще дойда утре у вас тогава. Какво ще казваш? Ай, ще дам утре. Тъпо ти груш ще взела Мартиници. За децата Георги да не забравиш. Той нали знаеш ли обича такива Супермен, Мупермен, Батман, Матман. Виж каква Мартиница ми даде моя мъж, бе. Гледай тук с как се казва филмата. Виришки, че сме вечно влюбени, завинаги заедно. И твоя Мартиница, ела да пинка вел дома към 5 часа. Аз отивам да взема сладко. И чао, берекет, жива и здрава! Ученици, да ви се похваля, моят клас има само шестици на матурите, а и също така спечелих награда за най-добър учител на годината. А и също така издадох първата си книга "Как да станеш най-добрият учител в училище". А и също така споменайте, че съм бременна. А и също така, а и също така, а и също така, а и също така, а и също така. Today няма да вземем един урок, защото сме много напред в кафетерия и затова реших да ви оставя да си doing каквото поискате. Който иска може да си окей? Само по-quiet, че да не ни чуят in the corridor, че става много bad, окей? Окей. Mrs. Николаева, Yes, Georgie. can I play on the phone? Oh my god. Окей, хайде on the telephone, може да си плейваш, ама само without volume, okay? No volume. Okay, students.